Здравейте, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а фолклорна трапеза вече започна. В рамките на днешната ни среща ще си припомним темите на предаването от второто тримесечие на 2021. Със сигурност си спомняте, че в миналия брой на фолклорна трапеза излучихме откъси от нашите срещи от първите месеци на миналата година. Днес видеообзора продължава. И тъй като следваме хронологията на месеците, този път ще спрем вниманието ви върху априлските, майските и юнските издания. От първия епизод на фолклорна трапеза през април избрахме да ви припомним интервюто ни с професор Соня Милева от Софийския университет Свети Климент Охридски. Тя беше един от лекторите в научния семинар «Траките и виното», организиран и проведен виртуално от Национален научно-експедиционен клуб ЮНЕСКО. Ето какво сподели тя с нас за събитието, но и за кулинарния туризъм в България. Здравейте, благодаря за поканата, благодаря за възможността да говорим на тези толкова приятни теми, които освен приятни са изключително важни за развитието на туризма в България. Така е. Какви са впечатленията ви от семинара, който тази година беше проведен в виртуален формат? Както винаги, тъй като тези събития се провеждат ежегодно, както винаги организаторите бяха изключително активни, с изключително интересни лектори и теми, които бяха застъпени, разбира се, с всички плюсове и минуси, свързани с провеждането на едно събитие в онлайн формат, тъй като виното, дегустацията и въобще емоцията от съприкосновението с вино е изключително важна и това не може да бъде в онлайн среда. Но организаторите бяха изключително подготвени от гледна точка на теми и въпроси, които бяха застъпени, актуални данни, свързани с развитието на винения туризъм, така че смятам, че пък достигнаха до една по-голяма аудитория. Чудесно! Винопроизводството по нашите земи, както знаем, е наследство от траките. Успяваме ли в днешно време да поддържаме тази традиция? Виното действително е част от нашето ежедневие. По данни проверих към днешна дата консумацията на вино в България. Общо взето с известни колебания, но тя се движи около 5 литра на човек от население, което означава, това са официалните данни, но така производството в домашни условия на вино, на ракия, като цяло присъстват ежедневно, традиционно на българската маса. И още нещо много важно, което ролята на виното, това е, че тя присъства в почти всички обичаи и обреди, свързани както от религиозния, така и от културния календар. Така че безспорно виното присъства в нашето съвремие и на разделна част от така традициите, културата на хранене на българите. Как се развива през последните години винения туризъм в България? Може би подходящо първо да уточним какво представлява той. Има много дефиниции за винения туризъм, но може би най-същественото и най-важното, че това е посещение на дестинации с цел дегустация, консумация и покупка на вино, преди всичко на места, където виното се произвежда или в тези региони. Има различни формати и така профили на потребителите на винен туризъм, от такива, които тръгват и избират дестинация, водени наистина от идеята и мотивацията да дегустират и да се докоснат до магията на производството на вино, до това да бъдат предложени да са част от ресторантьорския продукт, гурме, кулинарията и въобще като част от изхранването на туристите. Но характерното за винения туризъм е, че хората наистина мотивацията е свързана с дегустация, консумация и запознаване с традициите и историята на вино. Да ни посочите основните периоди и събития, които имат отношение към винопроизводството. Това е много така дълъг въпрос, но виното безспорно от най-ранен период, от траките при нас идва от Близкия изток, първите свидетелства за винопроизводство, това е, разбира се, Армения, те влязоха в ЮНЕСКО Грузия, Армения, Иран, като така първи свидетелства за производство на вино.
Като минеме тракиите, ранно християнството, аз вече споменах, че виното се асоциира и като кръвта на Исус. По време на османския период имаме едно известно така спад и виното е било основно за домашна консумация, домашно потребление. Знаете, това противоречи на исляма консумацията на вино, но общо заето след възраждането и въобще предприемчивия дух на българите, виното много скоро се възобновява като производство. Това е периода, в който започваме да изнасяме. Като цяло България има традиции, имаме места емблематични като Мелник, които са изнасяли до изключително, включително дестинации, които са с традиции във виното, като Франция и Париж, и местните сортове, които са уникални за България и българския регион, като, например, Маврут, Диняк, Гъмза. Има много, нали, аз изборих само някои от тях, но безспорно виното винаги е било част от нашата история, от нашите традиции. Знаем, че във фокуса на вниманието ви като учен стои и кулинарния туризъм. Убедена съм, че за нашите зрители и на предаването Фолклорна трапеза ще бъде интересно да разкажете и за него, защото освен с виното си, българите със сигурност сме уникални с храната си. Безспорно това е така и не само, нали, като гледна точка на българския дух и традиции, като цяло гурме, кулинарията и туризма върват ръка за ръка. Всъщност, ако говорим за културен туризъм, може би най-прекия път наистина да достигнем до сърцата и до съзнанието, опита, преживяване на хората, това е посредством храната и напитките, така че те върват ръка за ръка. Абсолютно за всички световни организации, Световната туристическа организация разпознават кулинарния туризъм заедно с винения туризъм като възможност за популяризиране на дестинацията, уникалния имидж и въобще автентичната среда и вкуса, защото кухнята това е не само традиция, свързана с приготвянето, това е да пренесем традициите във времето и в пространството. Така че наистина имаме изключително голям запас и възможности, които да използваме за развитието и утвърждаването на гурме и въобще така наречените фудис, нали, туристи и хора, които са насочени, пътуват именно с цел да опитат и да се докоснат до посещаваните дестинации посредством храната и напитките. Вероятно разполагате и с изследвания колко е важна храната за туристите и наблюдава ли се тенденция в последните години към търсене на автентичната, на местната кухня като маркер за идентичност и като начин на опознаване на другите? Безспорно това е така. Има достатъчно, въпреки пандемията, ресторантьори и хотели, които преоценяват, общо взето, със сигурност данните показват, че се разпознава значимостта и за това колко е важно за това уникално преживяване и този спомен, който туристите и не само туристите за България, вътрешния туризъм взимат със себе си и ролята на автентичната българска кухня, знаете, за различни региони, родопската кухня, шопската салата, запазените географски наименования на различни храни, като първомайската лютеница, горнооряховския суджук, които са продукти, които влизат и са част от възможността туриста да се докосне по време на своя престой и много често кулинарните продукти и виното, в това число българския мед, е сред така продуктите с много високо качество и много високо ценен, в качеството им дори на сувенири и възможност да удължиш така преживяването и съпреживяването, да вземеш със себе си частица от посещаваната дестинация. И това го доказват всъщност менютата и това, което предлагат всички, дори най-изисканите гурме топ ресторанти, в които българската, разбира се, понякога видоизменена, с различни тенденции, фюжън, смесване на вкусови аромати, но със сигурност използване на местни продукти от български производители, които имат безспорно съвсем различно качество на предлагания продукт. Какви са най-интересните, може би дори нестандартни кулинарни преживявания, за които вие имате информация?
Нестандартните кулинарни преживявания, обикновено, ако трябва да бъда най-екзотичните, това са, разбира се, азиатския регион, където се консумират всъщност различни видове риби с ръкообразни и различни части на животни, което като специфични или странни храни. Но също така много интересно е продукти, които се приготвят по различен начин, от една точка, примерно с заравяне с пръст или отлежаване, веене. Има много странни храни, със сигурност не бих могла да бъде изчерпателна с краткото време, което разполагаме, но и България имаме такива продукти, с които те не бих казала, че са странни, по-скоро са малко познати или неизвести, като например зеленото сирене от черни вид. След срещата ни с професор Соня Милева, сега ни предстои да си припомним какво се случи в третата фолклорна трапеза за месец април. Тогава гостувахме виртуално в дома на госпожа Кичка Савова от Свиленград. Тя ни показа как в Свиленград приготвят един от знаковите десерти за района, а именно така нареченото малеби. Местните твърдят, че приготвянето му е вековна традиция и че свиленградското малеби е уникално. За тези, които са пропуснали рецептата, излъчваме я отново. Сега трябва да имате ориз. Най-добре е да бъде български ориз. Вземат се 10 лъжица с връх. Ето така показвам. 10 обикновена супена лъжица с връх. Тези 10 супени лъжици ги разтварям с 400 грама вода. И така стоят поне 12 часа. След което, ето го, разтвора. Значи аз съм го сложила от снощи да кисне, за да може да се разтвори. Така, и след като е постояло риза 12 часа във вода, аз го фасирам. Фасирам, защото да може да се обогати с въздух, първо което, и ако има някъде неразтворено, да се разтвори. Хубаво. Някъде около 2-3 минути пасирам. След това ориза го изсипвам в тенджера. Добавям 1 литър прясно млеко. Сега искам да ви кажа, млекото е домашно. Ако нали, се решите да опитате, трябва да бъде с по-голяма масленост. Ако е по-малка маслеността, няма да се сгъсти. Така както трябва, той трябва да стане гъста каша. И ние в Свиленград имаме възможност да си вземем млеко от крави. 1 литър крави мляко. Разбърквам на огъня. Сега, по принцип, както бебешкия крем, с яйчения крем, както да речем други кремови с нишесте или с яйца, принципно ги слагаме студени и ги варим на водна баня. А трябва да бъде на много бавен котлон. Ако решите, нали, който желая да се направи такова малеби, да го сложи направо на котлона, значи може би на най-слаб котлон, защото ориза загаря на дъното и иска непрекъснато бъркане. Непрекъснато се бърка. Може би едно такова приготвяне на тази каша става някъде около за 15-20 минути. А може и повече. Ставам го на водна баня, защото така и температурата е, нали, почти навсякъде еднаква. И тази каша трябва, нали, хубаво да се увари. Добре, да ни кажете, този десерт свързан ли е с някакъв специален повод или празник, или го приготвяте често, по всяко време? Значи десерта може да се приготвя по всяко време.
Но принципно, когато идват гости за първи път в дома на домакинята, се приготвя този десерт, защото, нали ви казах, в момента Свиленградското малиби е емблема на града. Да. И става много бързо, нали? Сега, след като се свари кашата, трябва да се разлива в купички и остава, да речем, за 2-3 часа да изтине. Какви други ястия приготвяте в Свиленград? Аз мога да ви разкажа, нали, традиционните ястия няма смисъл да ги споменавам сега. Ние сме на границата на, нали, между Турция, България, Гърция, две граници има. И много от ястията ни си приличат. Няма да говоря за мусаката, няма да говоря за киселото зеле там с пили или с... Но ще ви разкажа за нашия край. Предимно хората на времето баба ми е разказвала, през зимата са готвили обикновено с свинско, пилешко, като кавърми, те са правили кавърми. Но лятото, когато почне жътвата и другата полска работа, те са нямали време. Особено по време на жътва. Значи, от ранна сутрин до късна вечер на нивата, и баба ми е приготвила от пепелта на въглища, прави отавена вода. Значи, слага от пепел, слага вода и след това с тая вода бърка и прави катми. Ние вместо днеска отавена вода, както казваше тя, ние слагаме мая. И така стават, нали, по-бързо катмите. Друго, което са правили, най-лесната им вечеря, чукат чесън с малко орехи, разбъркат с вода, сол и това им е бил таратора. Те са го нямали това удоволствие, като нас, нали, да си направим таратор от кисело мляко и краставички. Това е било за тях лека храна. Знаем, че чесън има, нали, така, убива микроби, все пак ти ходят на полето. Правят много тестяни изделия. Значи, като почнем от катмите, после... при нас е нямало жена, която да не може да точи. Значи от малки децата, момичета са ги учили да точат и някакси това е било задължение на домакинята. Нали, след като на момичето, което ще, нали, бъде домакиня в бъдеще. И така са правили наложени баници зимно време с мас и дегоритки. Това е пържена сланинка. След това, другото, което е, когато кръщават дете, са правили баница, наложена баница с сусан, пекан сусан и залята, както баклавата я заливат с сироп, така и тази баница, нали, я заливат с сироп. И когато детето проходи, пръщопулника, местопита е било такава баница. И днес още някои семейства приготвят такива, нали, такава баница при прохождането. Много интересно. Разкажете ни сега, вие имали ли си случаи, в които да не ви се получи този десерт и къде най-много трябва да внимаваме при приготвянето му? Добре, сега ще ви кажа. Ами, понякога от или от самия ориз, или пък нали, малко повече е било млекото, може да стане по-рядък. Да не стане такава гъста каша. Ако не стане такава гъста каша, тогава се слага мъничко разтворен желатин. Желатина обаче леко променя вкуса на малибито. И... другото, което е, ако си направите предварително сиропа, с който ще го залеете, аз не съм ви казала как се прави сиропа,
Понякога сиропа се, нали, захарта избива, става по-гъст и така нататък. Не е нещо, което не може да се поправи, слага се малко вода и пак наново завира. Можете ли сега да ни кажете какъв е вкусът на малебито за тези като мен, например, които не сме го опитвали? Ами самата каша е много приятна. В смисъл, няма особен вкус. Може би един така сутляч, който е пасиран, да речем. Пасиран сутляч. Кашата, но трябва да е много по-гъсто. Другото, което е, малибито е много подходяща храна за тези, които имат проблеми с глутена. Така че те могат да си направят малиби и да нямат никакви проблеми с стомаха, защото знаете, нали, че ориза принципно се дава на хора, които имат стомашни проблеми. Искам да ви кажа, че ние на децата си правим малиби и то е към 4-5 месеца, когато ги захранваме, ние ги захранваме с малиби. Защото е мляко и ориз. Сега, вкуса се подобрява, когато, нали, се залее с сиропа. И тогава вече добива сладостта. Сиропа се прави от равни количества вода и захар. И се слага накрая 3-4 лъжички розова вода. Може да се приготвите и вкъщи розова вода. От цвета на 5-6 рози и половин литър вода, след като, нали, заври водата, пущате рози, тя се пуска, но розата трябва, нали, пуща се аромата, но розата трябва да бъде маслодайна. Нали? Говоря за тези рози, казанлъжките рози. И ние, понеже нямаме такива рози, си купуваме розова вода, натурална. И добавяме безвредна вода, червена. Сега, и преди малко бях ви казала, че ако сложим лимонена киселина, за да не, нали, да стои течна, да бъде течен сиропа, то ще промени цвета на самия сироп и няма да бъде, нали, червен. Ще го промени. И така. И аз съм ви приготвила малиби, защото знам, че няма на момента да стане. И съм ви приготвила една купичка да ви залея със сироп, да ви покажа, нали, какво представлява десерт. Вече имаме готово. Малибито е готово. Охладено. Никога не се смесват нито топло малиби, нали, каша, нито топла каша с студен сироп. Нито пък топъл сироп със студена каша. И двете трябва да бъдат охладени. И сега, как се приготвите ето този сироп? Една чаша, ето, една чаша захар. Сега, тези, които имат някакви проблеми, нали, с захарна болест и така нататък, висока захар, могат да се сложат друг посладител и да се направят гъстичък сироп. Гъс сироп се прави, нали, когато лъжицата се вдигне и почне да прави кап. След като е готов сиропа, се слага 4-5 лъжици, нарочно съм увила розовата вода, за да добие вкуса, нали, на роза. И след това съм си приготвила ето една клечица. Се слагам безвредна боя, сладкарска, нали, за да добие цвета. Сега може да се използва и есенция от роза, но не винаги тази есенция отговаря на самата розова вода. Променя, нали, не е така вкуса. И ако искаме да се останем традиционалисти, ние си използваме розовата вода 3-4 лъжици. И сега да ви покажа как изглежда едно такова малиби.
заливам със сиропа. И сега ще доближа до камерата. Заповядайте и да ви е сладко. Изглежда страхотно. Да ви е сладко. Когато се залее малибито, трябва веднага да се консумира. Ако остане половин час малибито, нали, така залято с сиропа, вече губи от вкуса си. Значи, заливаш, нали, сиропа и веднага трябва да се консумира. Ако още и малко сладолед, става чудесно. Фолклорна трапеза продължава с припомнянето на една от рецептите от майските издания на предаването. В третото издание на фолклорна трапеза за май излучихме рецептата окрошка. Тя е сред находките в старинната руска традиция. Как точно се приготвя тази рецепта, ще си припомним от видеото с представителите на фолклорен ансамбъл от Рада, град Нижневърстовск, Русия. Сегодня мы хотим приготовить любимую всеми россиянами окрошку. Традиционный национальный холодный суп. Это блюдо одно из немногих, которое утоляет как голод, так и жажду, особенно в жаркое время года. Но приготовить его можно в любое время года, потому что сейчас продукты, особенно зелень, свежие овощи, продаются практически круглый год. Для ее приготовления нам совершенно не нужны никакие экзотические продукты, а также мы приложим минимум усилий. То есть справиться с этим блюдом может любая хозяйка, даже самая неопытная. Вкус окрошки знаком нам всем с детства, потому что ни одно лето не обходилось без этого сытного, легкого блюда. И еще бы, в ней ведь столько витаминов. Там и первые свежие овощи, там и ароматная зелень. А на каком квасе готовят окрошку? Домашний, настоящий,
русский ароматный квас. Это, конечно, так как окрошка у нас будет мясная, то это мясо. Отварная говядина и курица. Второй ингредиент, который нам понадобится в обязательном порядке, это картошка. Мы отварили вкрутую яйца. Из овощей первых весенних это огурцы и редиска. Никак окрошка не может обойтись, конечно, без зелени. От этого никуда не денешься. Если это лето. А если вдруг вы готовите окрошку не летом, а зимой, и зелени нет на грядках, тогда можно взять сухую зелень, потому что хозяйки, как правило, могут это предусмотреть и готовить летом на зиму эту зелень. И, конечно же, какая крошка, как сказала уже Оля, основа ее – это домашний русский квас, который для этого супа брался специально холодный. Очень часто его доставали из погреба. И если вдруг окрошка была не очень холодная, а теплая, тогда в окрошку могли положить лед. Название окрошка происходит от слова крошить, то есть мелко нарезать, измельчать. Поэтому мы тоже должны измельчить все наши ингредиенты. Для экономии времени мы уже частично нарезали картофель, мясо, яйца, измельчили зелень, и мне осталось дорезать огурец и редис, для того, чтобы вы поняли, как именно правильно нарезать овощи в это блюдо. Пока Оля показывает, как на самом деле правильно нужно нарезать, чтобы окрошка была очень вкусной, ингредиенты, я хочу сказать следующее. Что русская окрошка – это уникальнейшее блюдо. Почему? Потому что все продукты, которые есть у вас в хозяйстве, пригодятся для приготовления этой окрошки. Но самое интересное дело в том, что… Немножко, конечно, волнуюсь. Самое интересное, что если вдруг каких-то ингредиентов вдруг у вас не будет. Закончилась у вас говядина. Нет у вас отварной говядины. Вы можете взять любое другое мясо или обойтись одной курицей. Если у вас закончилась редиска, ничего страшного, достаточно будет огурчиков. То есть окрошка сама по себе – это полная импровизация составных, которые в нее входят, вкуса, пряностей и так дальше. Можно еще рассказать, что окрошка бывает как мясная, так и постная, потому что во время поста недопустимо кушать, например, яйца или мясо, или и то, и другое. Поэтому можно приготовить постную окрошку только, например, с овощами. Так, итак, я сейчас докрошила наши овощи. Вот так, миленько, нужно кубиками нарезать все ингредиенты. И, можно сказать, наша гуща для супа готова. Теперь мы берем суповницу и начинаем складывать нашу окрошечку. Первым делом я отправляю суповницу зелень. Насыпаю зелень. Марина, помоги, пожалуйста, немножечко присыпь мою зелень солью. Достаточно. Почему немножечко мы присыпаем зелень солью? Потому что, опять же, на Руси, пока Оля здесь натирает зелень, потому что на Руси существует такая пословица, что недосол стоит на столе, а пересол на спине. Поэтому добавляли соль уже по вкусу, когда наливалась эта окрошка, этот суп в тарелку.
я немножечко притолкла нашу зелень для того, чтобы она дала аромат нашей окружки. Да, если бы вы только это почувствовали, на самом деле пахнет не просто зеленью, укропчиком и луком, а пахнет летом, которое мы на нашем севере очень ждем. Да. Теперь мы позволим подружиться всем нашим ингредиентам в одной супнице. Итак, я отправляю к зелени нашу картошечку. Мелко нарезанную кубиками. Вот так вот, чтобы видели. Да. Да. Теперь туда же пойдет подружиться наше мясо. Здесь курица и говядина. Совершенно верно. Но напоминаем, что вы можете туда положить либо только один вид мяса, или еще любители мяса могут добавить хоть индейку, хоть поросята. Поросеночка. Отправляем туда яйца мелко накрошенные. Такие маленькие солнышки. Туда же отправляется редиска. Можно сказать, редис. И наш огурчик. Сначала я доски сниму, пусть будет здесь. Так, и немножечко с ложечки. И вот наша основа готова. То есть мы сложили все мелко нарезанные, покрошенные ингредиенты в одну супницу. Что будем делать сейчас? Мы сейчас будем заливать нашу окрошку ароматным квасом. Так, закрываем квасом всю нашу полученную смесь из совершенно овощей и мяса. Да. Теперь можно еще чуточку присолить. Это все по вкусу. И немножко поперчить. Для пикантности и для такой ядрёности, да, и для аромата мы добавим совсем немножко русской горчички. Она даст обалденный вкус. И теперь будем закрашивать нашу окрошечку, то есть заправлять ее сметанкой. Так как окрошка – это все-таки, как я сказала, уже импровизация, то вместо кваса можно, конечно, налить и кислого молока. Айрана. Можно налить айрана. Можно добавить йогурта или, как сейчас это любят делать, наливать обыкновенно минеральную воду. Я добавлю еще старшую. А некоторые хозяйки, которым просто-напросто некогда отваривать мясо, они могут спокойно в окрошку нарезать колбасу, отварную колбасу. Или вареную колбасу, подкопченую колбасу, на любой вкус, какой нравится. Итак, мы приготовили окрошку, но до подачи мы должны ее на 30 минут поставить в прохладное место, чтобы она охладилась, настоялась, набралась аромата. И потом уже можно ее употреблять. Вот это холодный суп, да, и сразу, у нас окрошка, а вот в Болгарии мы кушали холодный суп таратор. И я думаю, наша окрошка все-таки вам напомнила и ваше национальное блюдо, потому что ваш холодный суп таратор, как мы кушали, когда мы были в Болгарии, мы знаем этот вкус. Это
кислое молоко или йогурт. Точно так же там были мелко нарезанные или натертые огурцы. Обязательно была зелень, насколько я помню. Это была соль, соответственно, по вкусу. Перчик, чесночок, да, насколько толченый. Иногда добавляют орехи. И грецкий совершенно орех. То есть вот к тому, что все-таки окрошка – это не только чисто русское блюдо, но еще есть и разновидности в других странах. Ой, совершенно верно. Где еще? Скажи, есть, пожалуйста. И в Узбекистане. Это узбекский чалоб, если не ошибаюсь, он на кефире. И в Индии куриный бульон перемешивают с йогуртом, добавляют туда имбирь, карри, мяту. И это тоже аналог окрошки. Есть на Мацоне, называется это блюдо дагарамач. И вообще практически в каждой национальности или у каждой народности есть подобное блюдо. Я даже не могу сейчас представить, чтобы у кого-то не было такого холодного супа, который удаляет голод и жажду в жаркое время года. И вот, прошло 30 минут. Наша окрошечка настоялась, и сейчас мы готовы вас ею угостить. Разрешите немножко откланяться, я пойду возьму красивую тарелочку. А вот эта красивая тарелочка, вы, наверное, тоже ее узнаете. Когда мы были в Болгарии, то никак не смогли взять да, себе на память. И вот такие тарелочки, и если вы видите, то наши ингредиенты тоже лежат на блюде, которое привезли из Болгарии, которое на наших кухнях очень часто используют наши хозяйки. Итак, мы возьмем. Ой, а какой запах вам не передать. Угу. Итак. Жалко, что вы не можете ее попробовать. Если бы мы были в студии, и вы были в студии, мы бы вас обязательно угостили. Русское блюдо. Да в болгарской тарелочке. Да с черным хлебушком. Итак, приятного аппетита. Угощайтесь на здоровье. Кроме холодного супа таратор, нам в Болгарии еще очень понравилось одно блюдо. И мы приезжали к вам два раза в гости. И все две поездки, каждый день практически не обходился у нас без вашего очень вкусного блюда сач. Это жареное мясо с овощами, которое запекалось в печи или на гриле и подавалось прямо вот с жиру, с жару, с пару, с пылу, и было очень-очень вкусное. Очень бы хотели показать вам одну песню некрасовских казаков, но она очень необычная, и вы сейчас в этом убедитесь. Мы ее услышали, она нам очень понравилась, и мы думаем, что она сейчас будет прямо к месту, и мы начинаем. Да, и мы начинаем. Yeah, oh, yeah.
Старопланински събор Балканфол. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфол ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! Продължаваме с ретроспекцията на темите ни за месец май 2021. В четвъртото предаване през май ви изненадахме, надявам се приятно, с много музика, песни, танци и рецепти от далечна Индонезия. В днешния виртуален свят това не е невъзможна мисия, затова екипът ни се постара да осъществи контакт с Лео Мукодон Пит и Галан Клестари от Западна Ява, Индонезия, които приготвиха две рецепти с местни продукти. Салатата гадо-гадо и сотоа ям, традиционна пилешка супа. Нека да си припомним рецептата на супата. Now we're going to make soto ayam or chicken soup, Indonesian chicken soup. Actually, the soto ayam is not like, I made a clear one because like Leo said, like there were 34 provinces in Indonesia, so each province have their own way to make soto ayam. So this one, I made a very national one, the original soto ayam. And I make the clear one because sometimes some people make with coconut milk, so it's a little bit heavy, like heavy or one. Like, yeah. You know? So to make soto ayam, first we should pick the, we should make the basic spices we need. So this is the ingredients to make the basic spices is shallot, garlic, lemongrass, and then this is the lime leaves. Lime leaves here. You can try it. Lemongrass. Smells really good. Chili as condiment. Chili as a condiment. And then this is what we need for the soto ayam, the cabbage. I bought it already. And then the rice vermicelli. And our, of course, the chicken. I shred it. I bought and shred it. So to make the spices, I blend all the shallot, garlic, and also this one, turmeric. I use the powder one. I blend it all together and then I salt it all with a little bit of oil and I salt it. And after we salted all the spices, we put all the spices into the boiled water. This is the boiled water. Maybe, yes, a little bit. Let me show how the chicken soup works. Yeah, so here it is, the soup. After I put all the ingredients, I mean all the spices. So put it in boiled water. You can add some chicken stock also to make it a little bit very flavor. So I will prepare for the soto. First, put the rice vermicelli. Or maybe normally you say it as noodle glass, but this one, yes. Glass noodle, I mean, sorry. Glass noodles. You pour it in a bowl. And then add the cabbage. Cabbage, the one that's already steamed or boiled. Cabbage. And then you put the chicken, which already shredded. Yes.
And here's the soup. Later on, it'll be poured on the bowl. So just pour the water into the... Yes, that's the soup. And of course, don't forget, Indonesian dishes will always have some condiments. The boiled egg. The boiled egg. Fried shallot. Scallion. Scallion. Tomatoes. Tomatoes. And before you eat, you can pour some lime juice. Yes. And of course, serve with the crackers. Crackers. If you love spicy food, you can add some more sambal. Самбал or chili pies. Yes. В края на днешната ни среща остана време да си припомним и едно от интервютата, излъчени от нас през юни 2021. В рубриката Етнонаходка ви срещнахме с господин Христо Янъков, автор на книгата Културно наследство на село Лозен, Хасковско. Биографията на нашия събеседник е богата, но накратко. Преди години той стана популярен като най-младия кмет в Хасковска област. Завършил е информационни фондове на културно-историческото наследство в университета по библиотекознание и информационни технологии. Днес е секретар в Народно читалище Просвета 1925 и инициатор на много културни събития в родното си село. Нямам търпение да си припомня и това онлайн интервю. Вижте го и вие! Здравейте, господин Янъков. Вече тече и нашата онлайн среща. Поводът за това интервю е излязлата съвсем наскоро книга Културно наследство на село Лозен, Хасковско, чийто автор сте вие. Кога замислихте този труд и колко години ви отне неговото реализиране? Събирането на информацията ми отне почти 10 години. През есента на 2011 година започнахме с терени проучвания тук в Лозен. През 2009 учредихме музей на обществена колекция, събрахме доста движими културни ценности и тяхното проучване и по-адекватно експониране наложи да проведем теренни проучвания, за да проучим в детайлност нещата, които сме събрали. Кой исторически период отразявате в книгата? Края на 19-ти, началото на 20-ти век. Какви са темите, които включихте в нея? Колко раздели има тя? 5 глави има книгата. Първата глава е посветена на светите места в село Лозен, като тук са включени светилището на Тракийския конник и Бог Аполон край село Лозен, църквата Свети Великомъченик Димитър, един извор, който е смятан от местните за свещен и лечебен, това е изворът Хаджа Бунар, и някои надгробия от края на 19-ти до средата на 20-ти век. Нашият екип е бил на терен в село Лозен, където заснехме празника Ирмин ден. Обичаят е сниман от нас и на сцената на Черноморски събор Еврофолк в град Китен. Кадри от този видеоматериал показваме в момента на нашите зрители. Но нека да продължим с въпросите и за книгата. Правили ли сте равносметка, например, за броя на правени интервюта с респонденти, броя на използваните фотографии и така нататък? Респондентите, които съм интервюирал, са 26 на брой, като най-възрастният беше на 101 години. Фотографиите са около 50 публикувани в книгата. Някои са мои, използвал съм и архивни такива.
На кого бихте искали да благодарите за осъществяването на това издание? Със сигурност сте имали подкрепата на много хора и институции също така. Благодаря на всички респонденти, защото ако не бяха те, нямаше как да събера толкова материал за селото. Благодаря на Розалина Волгова, етнограф от Регионалния исторически музей в Хасково, която нарочно или не ме насочи към тази област. Благодаря на рецензентите професор доктор на историческите науки Валерия Фол и доцент доктор Валентина Ганева Райчева от Института за етнология и културистика към БАН. И благодаря на приятелите си, благодаря и на екипът на читалището, без чиято помощ нямаше да бъде осъществена тази книга. Благодаря и на Министерството на културата, че повярваха в труда ми и финансираха изданието. Да ни разкажете малко повече за самото село Лозен, културни инициативи, които има, празници, които се празнуват. За културните инициативи съм писал в книгата в четвърта глава, дейността на читалището и музейната обществена колекция, като две културни институции, които работят и съхраняват паметта на селото. Ежегодно правим националния фолклорен фестивал Кихлибарен грозд. Това е така най-мащабното мероприятие, което осъществяваме в Лозен. Съвместно с приятелите ни от читалището в село Сладум организираме на 1 май всяка година празник, свързан именно с Ирмин ден. Празник на хлябът и подницата в село Лозен, Хасковско. Той е регионален. Друго, което мога да спомена, е ежегодно правим изложби в музейната колекция, която се помещава в отделна сграда и си има експозиционна зала. Селото ни е второто по големина в община Любимец. Около 400 души сме. Всички са източно-православни християни. Накрая ще ви попитам защо. Защо подготвихте и издадохте тази книга и ще има ли тя продължение? Първо, защото обичам родния си край. И второ, аз ви споменах в началото на интервюто, когато създадохме музейната сбирка към читалището, с моите приятели и колеги се втурнахме да издирим стари исторически етнографски изследвания, свързани с Лозен. Не открихме много. И това именно провокира интересът ми да проучвам точно в тази област. Продължение ще има, подготвям в момента издаването на книга, свързана с традиционното облекло в Лозен. Пак от същия исторически период, края на 19-ти, средата на 20-ти век. След този отказ от юнските издания на Фолклорна трапеза, сега е време да се разделим. Непременно гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, защото тогава ще припомним темите от предаванията на третото тримесечие – юли, август и септември 2021.